онзи ден отивах да си взимам обувки, защото ми се продупчиха маратонките. Ага. И пропускаха вода, да, и не беше много приятно. И... Знаеш какво? Аз си викам, добре де, нали, това, зимата идва към края си, тези бутуши само дето ги взимам, той е твърде късно, но нека има. В смисъл, така ли? Седето, че няма повече да вали сняг, няма да е студено, примерно. Вали сняг. Сега го бъркаш. Ще го вкараш ли това вътре или няма да се случи такива неща? И питам, имате ли царевиш нощите и човека и нали, търся го първо и питам, имате ли царевиш нощите и човека ми вика, да, при мен на касата. И аз съм като, добре, интересно ми е защо, но явно някой го краде, друса се, I don't know. Почна да се върти това. Това добре знак. Magic. It's a kind of magic. И да, просто ме убива как някакви хора са като, о, да, нека работим цял живот за един и същи човек, за един и същи шибан бизнес. Искаш да ми кажеш, че има хора, които просто възприемат като нормално това цял живот, примерно да работят в баничарница, да изкарат едни и същи пари в месеца, да почиват 20 дена в годината, което, нали, отпуска 20 дена в годината, да почиват веднъж седмицата, да стават в 3 сутринта и това им е просто да, let's do it. It's cool. Това е бил най-често срещания майндсет на предишното поколение. Да. И на това са били научени, защото за тях най-важното нещо е било стабилността на работа. В смисъл job stability. За нас, нашето поколение, най-важното нещо е самите нас. И как да кажа... Получето почти. Не, защото убеждавам, че чета много книги и нищо не запомням от лекции. Това е в датска пицария. Защо с киви, брат? Те са били като, хората много обичат пицата на нас, нека направим пица с киви. Чакай, ти не си ли потресна от това, че затвориха за мундата? Това нещо съществува от колко 40-50 години. Защо точно сега се сетили за неговото съществуване? Някой му е трябвало да... Вземе пари, нали? Да. Ползвайте Firefox без AI, защото те сега смятат да го направят голяма част от браузъра да го направят с AI неща и аз просто го изключих това нещо. Firefox с uBlock Origin и отидете в някой мега тред от Reddit. И просто там има мега много сайтове. Ползвайте DuckDuckGo вместо Google, за да не си таковате данните. Виж сега, само ако искате, не е задължено. Ако искате данните ви да бъдат използвани против вас, да, никой не ви спира да ползвате го. Така да. В Швеция една от най-известните пици е африкана, която включва банани, къри на прах, пастъци и или шунка. What the fuck? Да, някои пицарии също слагат стафиди. Не беше достатъчно, нали така? Аз имам почти една година опит, съвкупен опит от работа, по принцип, нали, работен стаж. Работила съм на 3 места в живота ми и общо времето, за което съм работила, правя една година и аз вече искам да се махна от всякъде. Мисля, моето желание в момента е просто да си взема газа и да замина на майна си райна. Аз не искам да имам нищо общо с каси, хора, пари, работа и каквото и да е било. Просто ми е толкова писнало, че това просто не е реално. А има хора, които са като, да, това е окей, да, това е наистина готино. В смисъл, някакво при положение, че съвременните работни места не предлагат достатъчно пари, дори просто да живееш нормално, в смисъл, това е малумно. Ние буквално сме роби. Ние буквално в момента сме като феодалните селени, които са живяли и са работили за храна и покрив. Защото ние буквално правим това. В смисъл, това не се представя по същия начин, но де-факто е същото. Технически, в смисъл. Просто не ни дават купа с супа и примерно нещо друго, ами ни дават пари, с които единственото, което може да се вземеш е купа с супа. Така да. Не буквално, но почти. Поне нямаме същите болести. Поне, да. И нямаме същите модни избори. Всъщност модните избори са подобни. Аз точно за това се замислих. Да си миеш зъбите с бикини. Почти не, но... Примерно някой не...
Имам чувство, че след едни 100-200 години за сегашните години ще се говори както ние сега говорим за 90-те и за сегашните... Или за преди, примерно, ако след 500 години нещата са по-добре, в което аз се съмнявам, но да допуснем, че хората са се възбунтували след 500 години, ние сме мега топ нация, примерно. Съмняваме, но... Много ме съмнявам. Имам чувство, че те ще говорят за нас така, както ние говорим за... Те ще са като човек. Едно време хората са пазарували с пари, в смисъл книжни пари, както ние сега сме като човек. Едно време хората са пазарували, като са се обменяли кравата за 5 кила домати. Може да си го представиш. Или те ще са като човек. Едно време хората са можели да ядат, но не са ядяли, за да бъдат мега слаби и са си махали двете ребра, за да имат талия 50 см. Да, продължавам. И са носили корсети и са правили лимфен дренаж и може да се представиш, те се слагали мигли върху миглите. Имам, че просто виждам как това ще е така. Да, но според мен първото нещо определено ще се случи много скоро, защото и също няма да е по-добре изобщо, защото не знам дали си знаеш, но хората вече се чипират. What the hell is that? Моля? Микрочипират, както животните! Какво е това? Да, не знам твърде много за това, защото Илон Мъск не ми е много Приятен личност. Да. И някакви хората са като какво чипове, найс, това въобще не е съмнително, не е. Ами, изненадващо, да, особено от Илон Мъск. Те са за идентификация. И какво като са за брат, в смисъл... Да, не, именно, в смисъл много кофти за мен ли. Света става все по-контролирани, Именно, хората това ме плаша. могат да се правят каквото си искат все по-малко и човек осъзнава, че хипитата и всичките други там, не всичките секти, другите, но да кажем, Някой е бил, да. част от обществата са били доста прави. Да. В смисъл, може би не за времето си, защото тогава още не са били контролирани чак толкова много и човек е можел да живее сравнително спокойно и свободно и като някакъв дрифтър, но вече е абсолютно разбираемо, ако не искаш да никой да знае къде си, такива работи, да може да те контролира Не знам, това все повече и повече. Света ни, в принцип, все повече и повече започва да прилича на някакви антиутопии от 80-те за бъдещето. Да, защо тогава още са имали доста голямо количество секти и такива работи? Защото буквално сещам за едно аниме, което гледах, което беше, мисля, че от 90-те, естествено със социален подтекст, но се разказваше за бъдещето и там имаше някакви огромни екрани, които постоянно казваха: потребители, потребявайте още, потребявайте повече, да потребяваше хубаво. И някакво... Цялото хиперпотребление, хиперконсумацията, хиперпроизводството, всичко това просто купи нещо, за да го купиш, всичко това, пък аз си поръчах, не знам, 50 роклички от Тему или от Shein и ето какво си взех. Да! Или, примерно, аз имам 50 червила, някакво... Убиват ме момичетата, които, в смисъл, нали, снимат видеа и се показват това, което имат като гримове и просто отварят някакво цяло чекмедже с червила и аз съм като за какво че. В смисъл, нали, разбирам, но за какво че, защото обективно като си вземеш един продукт, примерно като си вземеш 5 червила, на теория, каквото и да ползваш, те трябва да те изкарат за поне 5 години. Поне, както и да ги ползваш. В смисъл, каквито юсни да имаш, колкото и пъти да се слагаш. Нали, това е моето лично. Едно червило, според мен, на теория издържа поне 1 година. Но повечето просто си купуват още и още и още, защото е ново. Друг свят е, блести, има по-добра маркетингова стратегия. Чипирано. Умно е, не знам. Без да изхъбят миналото и това е много умно, човек. В смисъл и да, просто ме плаша. Накъде отиваме? Много позитивно.
Не, аз абсолютно разбирам това нещо и от доста време мисля така и не знам. Аз не бих се нарекла алтернативен човек в това как се обличам, въпреки че е леко бездомно. Определено съм такъв в мисленето ми, защото аз нямам TikTok, аз нямам Instagram, Pinterest, имам само Reddit, YouTube. Топ. И нещо. Да, не знам, според мен е добре, че има повече хора, които разбират, че това не е добре и такива работи, но до някаква степен, особено сегашните поколения са израснали с това нещо и за тях те са израснали с всичко това и с рекламата и с ние, де-факто. Да. Обаче ме е страх, че виждам как хората стават все по-податливи и по-податливи на рекламата, защото аз когато бях лапе, примерно когато видях нещо, нещо ми е влияло със сигурност, но примерно повечето реклами просто минаха през мозъка ми, като това е малумно, това е направено просто за да ти го продаде и на теб не ти трябва. А пък сега хората сякаш просто се подават на това, което ми е много странно. Примерно има адски много деца, нали, след като Полска направи своето, как да го нарека, пребрандиране, защото преди акрилните маркери Полска бяха класифицираха като художествен материал и се маркетираха като такъв. И рекламираха като такъв. И след като Полска се преквалифицираха в просто акрилни маркери, които са подходящи за абсолютно всичко и всички, включително и за деца. Децата започнаха да ги искат. Поколението Алфа започна да ги иска много силно. Аз виждам все повече и повече лапета, които просто идват и са като искам маркер Полска за 5 лева. За какво ще го смеш За какво ще го използваш? Искам го. Просто защото някой го е рекламирал в YouTube. Логично е, но това ме плаши. Това, че хората имат толкова ниско съпротивление срещу рекламите, ме плаши. Да, и не е само това. Имаше един експеримент, като малка гледах много такива научни канали, там бяха направили един експеримент за това колко овцете и хората си приличат, не буквално, но почти. Такова hive mind. Това е как хората са като стада, буквално, и не се замислят за това какво се случва около тях и просто следват като инстинкта си за стадо. Бяха направили нещо като фалшива опашка в мол и бяха сложили едни, да кажем, около 4-5 човека, които да чакат на тази опашка, на която реално нищо не се случва, и реално просто да се седят там. И просто почваха да седяха тия хора там просто за време и почнаха да минават някакви други хора и да питат за какво се чака реално. И те са някакви, не знам, на нас просто ни казаха да чакаме. И тази опашка почна да расте повече и повече, докато не се събраха някакви 30-40 души, 50, които не знаят за какво чакат, но просто чакат там, защото другите са там и общото се случва. И смисъл, има някаква общност в това да чакаш на тази опашка, където е за нищо. И накрая това, което направиха, ги накараха да сложиха им някакви така като вълшиви хавайски цветенца и ги накараха да танцуват някакви танцове като пингвина и такива работи, само за да има нещо да са чакали. За часове чакаха тия хора, мисля. Поне 40 минути имаше. И това, тези експерименти се случваха, аз си ги спомням като бях малка да съм го гледала това предаване, т.е. 2017 да го сложим. Още тогава. Още тогава хората винаги са били такива хора. Такива същества, че просто да не се замислят за това нещо и да следват общото. И особено преди медията да стане, че, нали, в момента медията реално е ние и служим на нея, не тя служи на нас, което първоначално беше през тази година 2017, което сега значи, че още повече сме така и че на тази опашка биха застанали едно 100-200 души, да. Или пък още по-зле биха се забили на телефоните си. Да, абсолютно възможно. Да. Това е пожелавам хубав ден, вечер, лека работа, приятна почивка и чао.